Първо искам да благодаря всички, които дойдохте на тази лекция, защото със сигурност тя ще бъде много интересна и много полезна. Ще ви помоля да намалим звука на телефоните от уважение към нашия лектор. Когато човек тръгва да пътя към себе си, към живота си, той се сигурно случва много чудеса. Нали? Има ли хора, които вярват в чудеса? Да. Има ли хора, които са случили чудеса в живота? Значи всички имаме сила да ги случим. Тогава ще имаме сила да случим и болестите. Задава ли се този въпрос? Много често, когато съм се замислил тази тема, болести идват като когато човек се отклонява от душата си. Когато се отклонява от пътя си и то има някакъв смисъл. Има дори скрита полза. По някой път има скрита полза да сме болни, защото това ще привлече внимание, но в друг случай болестта има друго значение. Да ни накара да погледнем вътре в себе си. Затова много искам да благодаря на нас, който ще представи лекцията, какво ни казва Вселената през болестите, как сами си ги причиняваме, на какво ни учат и как да ги трансформираме чрез техника за ментално репрограмиране. Искам да го посрещам с аплодисменти. Благодарим за знанията, които ще ни даде и всичко това, което иска да ни сподели. Да се заповядайте. Благодаря. Сега, горе-долу ще се въртим по тази схемичка, която я създадах в последните минутки. Сутринта. Да, имам в последния момент, при мен се случват нещата. Горе-долу и го кръстих кръгът на живота. Или ние се лутаме постоянно и циркулираме в един кръг. Един кръг, който е като пулсация. Ту сме болни, ту сме здрави, ту страдаме, ту сме щастливи, ту имаме трудни взаимоотношения, ту пък хармонични взаимоотношения. Обаче тези неща се случват за човека, който не е тръгнал по пътя на осъзнаването, се случват хаотично и като че ли не случайно. Тоест като че ли случайно, без той да може да разбере какво е това нещо, което предизвиква болестите и кое е това нещо, което ни връща отново здравето. Тоест ние постоянно се лутаме между тези 4 кръга. И за това сега предварително написах синичките квадратчета са видимата част, която ние усещаме, която всеки един може да я види и да я усети върху себе си. Тоест имаме болест, имаме трудно взаимоотношение и ние го виждаме това нещо и го усещаме. После, когато сме здрави и щастливи, ние отново го виждаме и отново го усещаме. Обаче тези другите въпросителните, там е тънката част. Там е нещото, което ние ако разберем, този цикъл вече няма да е странен, няма да е случайен, цикълът, кръгът на живота, и ние ще може да го контролираме, защото до сега ние не може да контролираме това нещо. Нямаме контрол върху това дали ще се разболеем, кога ще се разболеем, колко тежко ще преживеем нещата и колко бързо отново да се възстановим. Как по-бързо да стигнем от точка 2 към точка 4. Сега, въпросите, как го написах, да е по-интересно. Какво ни казва Вселената чрез болестите? Първият въпрос. Това нещо влиза в човека в ума и отначало го стъписва. Как така някой иска да ми каже нещо с определена болест? И то Вселената. До сега си мислих, че всичко е случайно, а сега разбирам, че някой иска да ми каже нещо с тази болест. Тук вече любопитството е леко отгрято. Как сами си ги причиняваме? Ето втората точка.
Аз сам си причинявам болестта. До сега съм мислил, че болестта идва при мене напълно случайно. И то как? Отишъл съм някъде, някой се е изкашлял, кикнал и аз съм се разболял. Това е нормалното, стандартно обяснение на нещата при по-голяма част от хората. На какво ни учат? Ето, има и поука в цялата работа. Тоест, те не се случват случайно. Ние си ги причиняваме, ами освен това и трябва и да ни научат на нещо. Тоест, аз ако разбера урока, има шанс да премина от точка 2 към точка 4 много по-бързо, да не страдам, да нямам остри и хронични болести. Много по-бързо, аз ако разбера какъв ми е урока от тази болест, веднага, по някой път само с осъзнаване, може да отидем от квадрант 2 в квадрант 4. Само да осъзнаеш, че си нарушил нещо. И то са вселенските принципи и закони, за които ще си поговорим. Само да осъзнаеш и да го промениш, и веднага ще ти махнат това ограничение. Болестите реално са едно ограничение, с което Вселената иска да ни каже нещо, да извадим поуката. И най-често какво става? Обичаме да ходим по заведения, екскурзии. Вселената обаче ти дава шанс ти да останеш сам със себе си. И да мислиш върху това. Иначе постоянно ходиш по мероприятия, по банкети, по кръчми, по заведения и ти нямаш време да се замислиш върху това. Ако ти постоянно в главата ти те чувърка това нещо, какво наруших, какво нарушавам в момента, така че утре примерно, може да дойде някаква болест, да спра да го нарушавам. Точно тогава вече Вселената няма да се наложи да ни вкарва в такова състояние, ние да седим сами и да мислим. Другото, където съм забелязал, хора, които избягват, примерно, съжителстват в една връзка в един брак, единия си има една паралелна реалност, другия друга. Но с течение на обстоятелствата се примиряват и двамата, живеят под един покрив. Вселената обаче преценява, че тези хора трябва да си, т.е. тя ги е събрала не случайно, да отработят определени неща и да си научат определени уроци. Когато те обаче искат да измамят Вселената, т.е. за предпората ние съжителстваме заедно, обаче аз ще си гледам моята част, ти си гледай твоята и работата е готова. Обаче Вселената казва, такъв номер няма. Тя командва всичко, каквото се случва в нашия живот. Всяка една секунда не си мислете, че става на някакъв случайен принцип. Всяка секунда е разграфена. Горе всеки има едно досие, божествено досие, където му се водят всичките грешки, прегрешения, добро, което е направил и план, график, какво трябва да направи днес, утре и други. Всичко е както долу, така и горе. Така, техниката ще поговорим за нея какво направи. Сега, какво виждаме, какво усещаме, какво е на повърхността. Точка 2, където беше тук долу в ляво. Какво е там? Там са травми, инциденти, злополуки, т.е. все неща, които уж се случват случайно. Да паднеш някъде, да си счупиш краката, нищо друго. Веднага трябва да си направите анализ. Какво тръгнах да правя, когато това нещо се случи, примерно? Или в какво състояние ме вкарва Вселената с това проявление? Т.е. какво трябва да направя след това? Като започнете да анализирате нещата, вие много по-бързо ще се измъкнете от хватката на това нещо. Много по-бързо травмата ви ще изчезне, ще зараснат раните и така нататък. Злополуки, остри болести, хронични болести. Това всичко е долу във втория квадрант.
Тук говорим само за физическите такива. Дайте ги и другите по-интересните. Физическите са ясната част от уравнението. Болести от всякакво естество. Лечими болести, нелечими, с всякакъв произход. Вирусни, бактерии, паразити. И тук са вече по-интересни. Тук човека е болен, тялото не е болно. Тук отивате на лекар, те ви изследват всичко, казват здрав си и ти не вярваш, пак стигаме до точката, ти не вярваш на лекаря. Защото ти се чувстваш много болен. Защото боледува душата. Този елемент, който се отхвърля от науката, той боледува. И предизвиква такива мъки и страдания, които и една много голяма болест и тежка болест не може да предизвика. Защото боледува душата. Ума също може да боледува. Ето ментални проблеми, емоционални проблеми, паника, атаки, депресии, бърнаут, неудачи. Хора с лош късмет. Познавам хора, където казват, че нямат късмет. И това пак не е случайно. Тоест не трябва да обвиняваме съдбата, че нямаме късмет. Ние пак сме си предизвикали дори и късмета. Но там е вече по-дълго. Всичко това е ясно видимо и добре осезаемо. Какво е това? Сега ще разшифроваме, където беше в дясно. Въпросителния в дясно. Какво не виждаме, какво е под повърхността и това, което ги предизвиква. Готови ли сте? Очакване има ли някак? Така. Ето, тук може да говоря с дни. Първото. Приемащи всичко за дадено. Живота и благата му. Дори ги изискваме и се сърдим, ако не ни ги дадат. Приемам, че днес аз ще правя такива планове, че все едно ще живее 1000 години. 1000 години ще живее. 1000 години аз ще съм млад. Няма Да. Обаче това да е такава упойка, хората, които идват да работят с мен, гледам да ги извадя от упойката на вечността. Така съм го кръстил. На нас всеки един, когато сме се раждали, освен с стандартните, са ни били по една упойка на вечността, която да ни държи до дълбока старост. И когато дойде тази дълбока старост, тази упойка ни отпуска. Но вече много късно. Тогава си викаш, трябваше да направя това. Първо, второ, трето. Обаче ти вече времето не можеш да го върнеш обратно. Защото си бил под упойка. Същото състояние е когато наистина човек е под упойка. Чуваш някакви гласове, обаче ти си или в миналото, или в бъдещето. А реално само тук и сега можеш да въздействаш на реалността. Само тук и сега можеш да въздействаш. А ние губим точно този момент. Когато си мисля, че ще съм вечен, аз губя лоста и механизма, в който мога да въздействам върху съдбата си. И постоянно изисквам, сърдя се и мрънкам. Нещо така по-елементарно за разбиране. И ние сме минали през това. Отиваш на кафе, носят ти кафе. С каймак един пръст, с каничка мляко, с еди колко си захарчета. Вселената ти гледа сира. Тя ще ти изпрати сервитьорка, където ще обърка всичко по пътя. И ти ще получиш без никакъв каймак, объркана поръчка и някакво друго мляко и ти почваш с претенциите. Искам, може ли да го върнете, искам топло мляко или студено мляко. И задействате един механизъм от висшата сила, където тя още повече обича такива хора. Те просто отгоре така потриват ръце и казват, ама идеално си ми паднал. Имаме отдел, където само с това се занимава. Създават ситуации, където да променят приемането на хората, наистина.
И ти колкото по-бързо се освободиш от това нещо, толкова по-бързо тия ситуации ще изчезнат от живота ти. Да. Втора точка. Неблагодарни мрънкащи. Понякога е взаимосвързано. Обвиняващи другите, все са ми виновни за положението, в което се намират. Все някой друг е виновен, но не и аз. Все някой друг, съседа, комшията, жената, децата. Тъщата. Тъщата, да, свекървата. Егоцентрични. Всички са ми длъжни. Всичко се дължи и крепи на мен. Получаващи само единствено за себе си. Като тези на границата. Нали, младицове? Вместо така да плуваме, така плуваме. Така. Частично казвам, може да има от тях, има и съвестни хора от тях, интересуващи се само единствено от себе си. Когато спрем да се интересуваме само от себе си, тогава вече света се отваря пред нас. Друга точка, която също създава болестите. Пилеещи, прахосващи ресурси и блага. Храна. С храната. Едно време една коричка храна, хамо ли да падне на земята. Това е кощунство. Сега хвърляме, купуваме и хвърляме. Купуваме, хвърляме. Храната, дрехите, електричеството, водата, те няма да са фиксирани и постоянни. Ще дойде момент, в който ще не ги клъцнат, редуцират, намалят, защото не ги оценяме. All inclusive хотели, вместо да хранят хора, които имат нужда от храната, която после остава, след разточителното бродене по маси и по блюда, ето как се причинява човечеството бедите. Тоест сега сме в подем и ни гледат реакцията в Вселената. Дали правилно оценяме и боравим с ресурсите. Много важен ресурс. Времето и енергията. Също при хора, които не им стигат времето и енергията. Всички сме почти тук в залата изпитват такъв недостиг. Означава, че неправилно в предни животи или в този употребяваме тези два ресурса. Пилеем ги. Дават ни енергия, вместо аз да я вложа в нещо за мен, за усъвършенстване, аз я влагам на бягащата пътека, примерно. Или да отида да направя някакъв зулум на комшията, на съседката или на някой друг. Ето, дават ми ценен ресурс и аз го пилея и казвам на Вселената, искам още енергия. И как ще даде още енергия Вселената? Парите, времето по същия начин. Ти докато не се научиш, ето сега както децата възпитаваме. Даваш му едни пари за седмицата и го гледаш как той започва да ги харчи. Ако ги харчи и ги пилее още на първия ден ги няма, и то за неща, където са ненужни, какво прави родителят? Намалям ти рестрикции, намалям ти парите за следващия път, да си научиш урока. По същия начин сме и хората. Дават ни отгоре тези ресурси, ние си мислим, че те ни се полагат по право, започваме да ги пилеем, а не да ги инвестираме в нашето надграждане и израстване и се получават тези рестрикции. Пари, недостиг, хроничен, енергия, време. Това са нещата, където най-често в момента се нарушават. Вече оттам нататък храна, пари, т.е. храна, облекло, ток, там са производните на парите. Но тук трябва да сме много внимателни. Много внимателни с тези ресурси. Така, илеещи, критикуващи. Аз не виждам тръна в моето око, гледам тръна в другия човек.
не виждам моя проблем, виждам другия проблем и давам акъл. Казвам, ти трябва да се поправиш, не аз да се поправя. Критикуващи, увреждащи всичко около себе си, безотговорни, несъпричастни, неосъзнати, нелюбознателни, тесногръди, тясно скроени, неадаптивни, с ограничени вярвания. Последните две са интересни. Неадаптивни. Сега, с напредването на възрастта, ние поддържаме в начало много по-голямо темпо. Тоест, когато е млад човек, той бяга с много по-голяма скорост, отколкото света. И тогава ти се струва, че всички други се моткат и бавят. Обаче минава началната възраст, идва средната възраст. Тогава човек започва да бяга с темпото на света. Тогава не се изравняват скоростите. И тогава имаш усещането, че всички се развиват с твоето темпо. После идва другата част, последната, третата част. Тогава какво изпитва човека? Тогава той забавя темпо, става неадаптивен. И като че ли света започва да го изпреварва. И той вече повече се мъчи да го настигне. Нови технологии, нови неща. Обаче тогава може да попаднем в капана, да кажем, край, повече не се интересувам, света не върви по моя шаблон, аз се отдръпвам от света и тогава започваме да остаряваме. Когато ти не можеш да догониш света, тогава започва остаряване. Появяват се бръчки, болешки, защото ти си отказал да бягаш със света. Влязал си в един капан на самодоволство, на това да не се предизвикваш и рано или късно вече остаряваш с програмите, с всичките неща. И това сравнение е много интересно наистина. Реално трябва да сме постоянно адаптивни, много адаптивни, за да сме млади. Това е една от тайните за младостта. Какво не виждаме, какво е под повърхността и това, което трансформира болестите в здраве. Ето я на схемичката, пак да и си припомним. Ето. Който иска може да се вземе стелки да седне на земята. Сега говорихме за първата част. Аз се съжалявам малко за една минутка само да се вземат. Тоест всички неща, които описах преди малко, са в тази част, в този квадрант първи. С тези неща, някъде повече, някъде по-малко от тези неща се струпват и какво правят? Болести, мъки, страдания, неудачи и трудни взаимоотношения. Сега, как да се измъкнем по-бързо от точка 2 в точка 4? Сега ще разшифроваме точка 3. Първо, какъв е стандартният подход към справянето с проблема? Стандартният подход, отиваме при лекаря. Имаш болешка, имаш болест, има страдания. Отиваме при лекаря, изписват ни някакви лекарства, ние ги пием и след определено време ние се подобряваме. Това е идеалната част. Другата част е ние да не се оправим, а да стане нещо хронично. Да се превърне болестта в нещо хронично. Така. Защо се дължи, т.е. на какво се дължи това нещо? Получава се един безкрайно мъглосен кръг, от който няма лесно излизане. Защото редица болести се появяват отново и отново, защото няма корекция в поведението и мислите на човека. Ако доктора е осъзнат, да речем,
дойде пациента при него и той му вдъхне първо вяра и кураж и надежда, първото условие, предпише му лекарства, добавки и там другите неща. И накрая каже на човека: ти си в това положение, защото ти си нарушил тези принципи и закони. Медицината това я очаква. На такъв етап върви човечеството. Следващите лекари и доктори ще са такива. И реално аз в момента работя само с това. Сменям чипа на гласата, мислите на хората. Така че автоматично те да отидат в здравето, без нищо друго да правят. Ако трябва да се взимат там хапчета, добавки, те паралелно да си вървят, но трябва да има и промяна, за да не стане болестта хронична и човека да не се мъчи много време. Трябва да има промяна в поведението и мислите на човека. Сега ще видим в каква посока. Какъв е, видяхме стандартния подход, сега ще видим и моя начин, моята концепция и стратегия за трансформация. До какви изводи стигнах при работата ми върху себе си и с хората? Кое е това, което трансформира болестите в здраве? Първото е осъзнаването. Ето идва човека при мен и започвам да му говоря за тези неща. Че има една вселена, която е създала едни принципи и закони за опазването на реда и порядъка в целия свят. Представете си вашия апартамент, правите един порядък, един мир и една хармония, изведнъж идват гости, които започват да струшат, цапат, боядисват, надуват музиката. И какво ще направите с тях? Ще ги толерираме ли такива хора? Ще стоим отстрани и ще кажем така, ето и Вселената. Тя е създала нещо уникално и изведнъж една част от целия механизъм започва да се съпротивлява и да нарушава нейните правила, неписани и закони. Започва ограничителния режим, болести и страдания, само и само ние да си научим урока, да си извадим правилната поука и да научим вселенските принципи и закони. Те са по-важни дори от конституцията на една страна. Лошото е, че никъде до сега не са ни учили на тях. Нито майка ви, нито баща ви, нито баби, нито дядовци, нито никой. Това е като гравитацията, закона за гравитацията. Някой да реши от третия етаж да скочи и да тръгне нагоре. Има ли такава опция? Няма. Защото действа един закон за всички, за всичко живо и неживо. Тоест ние трябва да изучим тези закони. Ето, първата стъпка е осъзнаване за тези закони. Втората стъпка – разкаяние. Ти разбираш първо за тези закони и казваш, връщаш назад ретроспекция в този живот, а те са много животи назад. И казваш какво съм направил, колко неща съм нарушил, без да съм знаел. Не са само 7 смъртни гряха или 10. В момента са над 100 и няколко, където ние финно и грубо нарушаваме. Започваме вече да разбираме какви са те. Започвам да осъзнавам, че съм ги нарушавал до сега. И аз трябва да се разкая. Първо пред себе си, после пред другия и третия елемент е Твореца и висшата сила. Да се разкая пред себе си, пред другия и пред висшата сила. Да кажа добре и те са много благословни горе и ми прощават. Все едно ти да не простиш на детето си. По същия начин те гледат към нас. Идеята на висшата сила е не да ни смачка и да ни затрие. Идеята на висшата сила е да ни научи. Тя, ако искаше да ни затрие, само с една милисекунда щеше да изтрие всички ни, дори спомена за нас, от родители, от деца. Никой нямаше да разбере, даже че съществуваш. Ако искаха.
Просто могат и така и отрета няма. Изтрит от всички архиви, от всички сървъри, но не това е идеята. Идеята е да се научи на нещо. После, разбирам, че съм нарушил това нещо, което съм нарушил. Разкаивам се, смирявам се на егото. Егото, защо трябва да смиря егото? Егото е ума. Егото е ума, който ни пречи. Душата има опитност от много животи, ума от само този живот. Ако разберем това нещо, ние ще започнем да даваме по-голямо преимущество на душата, отколкото на ума. Защото в ума са всичките програми от нашите родители, предци до 7 и 9 коляно. 1000 и колко човека. Всеки си мисли, че нещо е погрешно или вярно и го вкарва в този ум. И накрая, моя ум, вътре има хиляди, милиарди неща даже, които трябва да изтривам тепърва и с които всеки ден да се боря, за да видя света такъв какъвто е, а не изкривен през моята призма. Разбиране, че има нещо по-велико от нас самите. Прощаване. Много ключов момент. Да се научим да искаме да даваме прошка. Прошката е пристанен процес. Тоест, нарушил съм някакъв божествен принцип и закон вселенски. Вселената казва така, искай прошка и ще ти бъде дадена прошка. Ако искаш прошка от сърце, аз ще ти дам на 100% възможност да изтрия всичките ти прегрешения. Обаче, ако искам прошка на 5%, просто да кажа, така работи механизма, аз ще искам прошка и те ще му опростят. Обаче има и скала за измерване вътре в тебе, доколко прошката е от сърце и доколко е искрено. Ако те усетят, че ти на 5% искаш прошка, на 5% те ще ти изчистят и опростят греховете. Но обаче, ако искаш наистина от сърце, тогава ще ти изчистят на 100% прошката. И ти вече няма да имаш тези болести и страдания, за които плащаш за това нарушение. Наси, даваш и за даването на прошката, защото Искъри спомена. Искане и даване, да. Така. Даването даже е по-трудно ли е даването? Да кажат хората. По-лесно. Да дадеш прошка по-лесно ли? Не. Да простиш. Не може. Това е по-трудното. Да, но има една друга философия или вярване духовно, че всъщност искането на прошка от прегрешителя и даването на прошка, все едно, че аз съм този, който е свършил лошото и като ми дадеш прошка, на мен как ми олеква. То не е правилно. Само Бог може да прости. То затова искането на прошката е... Ние искаме прошка от някой, който ние сме го наранили. Най-голямата прошка е да си носим товара и вината за това, което сме свършили и да го съзнаем. Това си е цяла друга философия. Точно така, да. А не ти да искаш прошка от този, който си наранил и той като ти я даде, той не само ще е пострадал, ами аз, причинителя, Тук по-скоро искането на прошка е от Твореца. За това говори. А той наистина дава за него и всичко вижда и чува. и грешниците, и точно и така, защото той е един убиец в различни случаи. Има нещо, което и срещу него е било направено. Точно така. Ето един... Това е причинно следствие. Вижте колко по-интересно е сега. Един убиец, т.е. има хора, които са нормални сега, обаче са убили в предни животи. И сега на този човек му се пише да бъде убит. Кой ще извърши това убийство? Друг убиец. Ето за това са убийците. Да може да има баланс. Също е с изнасилване, побои, всякакви други неща. Ето вижте колко справедлив е света, ако го погледнем така. Иначе го гледаш така и казваш, това не е справедливо. Наистина не е справедливо. Ако не знаеш за преражданията, ако не знаеш за причинно-следствените връзки, естествено, че не е справедливо. Обаче като ги научим, кой трябва да убие убиеца в следващия живот? Ражда се нормален и
Някой трябва да свърши мръсната работа. Друг, който ще се изкуши, следващия живот пак той ще му причинят това. Всяко нещо ти трябва да изпиташ всяка постъпка, която си извърши. Приемане. Да приемем всички такива, каквито са съвършени. После, другата, която е много трудна за хората, виждам. Не успяват да приемат хората около себе си. Такива, каквито са. Ето, примерно с жена ми. Съвършена, перфектна, нищо не искам да променя в нея. Родителите ми, тъщата, перфектна тъща, аз за такава тъща, кой може да си помечтае? Обаче ако не променям, ако не играя след тук, твоята промяна. точно така, ако не играя тук и по тези неща, аз постоянно ще съм недоволен. Постоянно, кой си промени се, давай, виж съкъв си. Целият ключ е тук. Тук, ако разгадайте ключа, всичко се нарежда. Поправяне, ето поправяне, корекция на мисли и поведение. Разбирам нещо и го поправям. Благодарност. Винаги може да е по-зле и по-лошо. С това се успокоявам винаги. Ако стане нещо неприятно и се казвам, винаги може по-зле и по-лошо. Примерно, не харесвате работа на 2000 лева заплата или на 5000 лева. Много ми иска много. Отгоре казва така, супер. Ела тук сега ще направим един сценарий. Пак понижават на 2000 лева. Как може аз такъв ценен кадър? Не. Пак не искаш да го приемеш това нещо. Болест или крака или нещо. Не можеш да работиш вече. Вече от работата не ти искат. 2000 лева ти се струват вече злато. И пак имаш опция да не приема или да приема. Ако не приемеш, още по-лошо. Приемеш ли, ще ти върнат лека по лека старото. И тогава ще казваш всяка сутрин благодаря, благодаря, благодаря. До степен, в която падам на село, посея тревата, по един скат надолу, докато летя и благодаря. И това нещо вече като го усетих, даже и на сън. Даже и на сън, тия неща трябва да се въртят като слайд шоу в главата ви. Някой пуска това нещо и постоянно трябва да циркулира. Падаш и благодариш, защото не си изкълчил нещо. Или не си счупил нещо, някакъв край. Винаги може по-зле и по-лошо. Щедрост. Да не мислим само за себе си. Всичко е взаимосвързано, доброто също е заразно. Любов. Фразата обичам те. Трансмутира целия негатив и натрупани погрешки в нас. Любовта към всичко живо и неживо. Ето тази маса е била в ума на някой човек. Аз трябва да я зачитам. А камо ли живите неща? Там Творец е инвестирал много труд и време и аз да не тръгна да ги приемам. Аз да си мисля, че са изкривени. Аз да си мисля, че Творец е измислил нещо несъвършено. Аз да си мисля, че аз съм Твореца по-голям от него и той нещо е недогледал там и е направил един човек несъвършен. И ме пуска мене аз да го поправя. Ето аз съм божеството над божеството. Маслото над водата. Сметаната, каймака. Любовта завършва. Съжалявам, прости ми, благодаря, обичам те. Това е от Хо'опонопоно. Тези фразички повтаряйте си ги във всякакви случаи. Повтаряйте си ги, те превръщат всичко в нула. В нула, защото Вселената вижда, че вие съжалявате, искате прошка, благодарите и обичате. Така, сега връщам се на до какво води всичко това. Какво виждаме? Четвъртата графика. Здраве, щастие без повод и причина, душевен мир и хармония. Това, което постигаме. Когато трансмутираме всички болести и неприятности. Спокойствие, добри и хармонични взаимоотношения. Наслада от живота. И ето кръгчето да го завършим.
Ето ги, въпросителните изчезнаха. Първо, нарушавам вселенски принцип и закон, което не го виждам. Води до болести, мъки и страдания, неудачи, трудни взаимоотношения. Това го виждам. После, това нещо го трансмутирам нагоре, чрез осъзнаване нещата, които ви казах. Разкаяние, прошка, приемане, поправяне, благодарност, любов. В хармонични взаимоотношения, здраве и щастие. В момента, в който тръгнем да ги нарушаваме, цикъла започва наново. Техниката, която използвам при работата ми с хората, реално акцентиране върху първия квадрант и третия квадрант. Тоест, под повърхността работим. Видимото е ясно. То ни е обратна връзка за нещата, които правим. Има ли промяна в болестта ми? Означава, че правилно работим върху първи и трети квадрант. Няма ли промяна? По това познавам човека дали работи. Аз му давам общи линии насоката, върху какво трябва да работи върху себе си. И от време на време или той ми пише, или аз го прослушвам и казвам, има ли промяна в човека до тебе, ако е трудно взаимоотношение. Има ли промяна в болестта? Каже ли ми няма, продължавай да работиш. Или не работиш достатъчно, или се отклоняваш, но в повечето случаи не работи достатъчно човека. Тоест няма зор. И по този начин давате шанс Вселената още повече зор да ви даде. Да ви влоши болестта и страдания. Работим с добродетелите. И какво представлява техниката за ментално репрограмиране? Как се стигна до създаването й? Паника, атаки за начален тласък и отскок. 2004 година се записах да следвам за това, което ви говоря. Чрез паника атаки. Така става записването. Да учите нещо. Славят ти някаква болест или ограничение, ти почваш да следваш. Все едно си записал второ висше или трето висше. При мене беше това. После, медитация и визуализация. Това беше първият инструмент, с който тръгнах да ги овладявам. Работа върху себе си. Постоянна работа върху себе си. После, в живота ми дойде радиестезията, работа с махало, енергии. После работата ми с хора, Вселената започна да ми праща хора, които имат нужда, които вървяха по същия път, по който и аз вървях, по който и аз измина, за да мога да им помогна по-бързо да се освободят от тези неща. После техниката рефрейми и хоопонопоно, с тези неща ние трансформираме в точка 3, по-бързо да се случат нещата. И накрая всичко това в техниката за ментално репрограмиране. И последното вече всичко се случва в една общност, където много синтезирано и всичко е на едно място. Какво представлява техниката? Съчетава в себе си 4 много мощни и ефективни техники в една обща система. От какво се състои? Ето, първа стъпка. Осъзнавам и променям това, което съм нарушил, разбирам за вселенските принципи и закони, оценям и подготвям. Ето първата стъпка. Втората, оценям и подготвям. Инвентаризация на мисли, модели и вярвания в съзнанието и подсъзнанието. В дневници попълваме всички стари ненужни модели, мисли, вярвания, които пречат на човека да постигне мечтаните резултати и всички нови модели, мисли и вярвания, с които искаме да заменим стари. Тоест трябва да ги напишем, защото те са неосъзнати. Третата стъпка е с метода на Хоопонопоно. Освобождаваме се от всички неща от предходната стъпка, които ни пречат да постигнем желания резултат. Четвърта стъпка – рестартирай, проектирай. Тук медитация и визуализация. Ползваме тези механизми. И петата – прилагаме цялото познание на практика. В живота. Там, където ни тества. Или това е инструмента, който прави от теорията практика. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. Искам да ти благодаря за цялото това знание. Само последен въпрос.
Какви хора могат да се свързват с теб, на които може да бъдеш полезен? Да, хора, които искат да работят върху себе си. Ето, осъзнават тези неща и казват, готов съм, тръгвам по пътя. Искам навигация, имам варианти, в които давам насоките на човека и той сам върви по пътя си. Вече другата опция е заедно да вървим, защото вече има капани, отклонения, препятствия, т.е. да избегне моите проби и грешки, които аз съм правил. Да му спестя времето и енергията, вместо да работи примерно 20 години със себе си, да го направи за 6 месеца или заедно. Може да видите на неговата страница Академия за души, така че там със сигурност ще има повече информация. Искам да ти благодаря, не знам дали знаете, Наско заедно с неговата съпруга е част от организаторите на Здраве и Здраве, че цялата тази енергия и общност нямаше да бъде възможна без вашата енергия и усилия, така че благодаря за това. Ще се радваме да ни подкрепите с магнитче, което да си купите като дарение, за да продължи тази енергия да съществува и още повече да се разширяваме и да не стига столу. И това се пожелаваме. Ще търсим по-големи зали, обещаваме за следващата година. Благодарим ви и до следващата лекция.